В края на ноември сварих на сушата археолозите от Центъра за подводна археология в Созопол. Въпреки рано настъпилия студ, техният воден сезон не бе приключил и имаха още гмуркания. А в работата им през сезона са преобладавали многогодишните начинания, национални и международни проекти. Единият е проучването на потъналите части на древна Месамбрия, Несебър. До този момент под вода са открити значителни части от древния град, основно фортификационни съоръжения, крепостни стени, също части от пристанищната система, вълноломи. А нашите проучвания са продължения на проучвания, които са водени от Люба Огненова още от 60-те години на 20 век. Тази година проучвахме един от вълноломите. Това е най-голямото архитектурно съоръжение от античността, открито в Черно море до този момент. Като целта ни беше да установим кога е било построено. Също така обект на изследване бяха няколко структури под вода от североизточната част на града, като там имахме късмет, защото установихме 3 последователни строителни периода. От предримския период, вероятно елинизъм или къснокласическия период, може би 4 век преди Христа, от късната античност, 5 или 6 век след Христа и от османския период и средновековието. Монументални структури, крепостни съоръжения и защитни стени, които бяха в много ясна стратиграфска ситуация. Хубавото в случая беше, че открихме и дървени елементи, които дървени елементи ще ни помогнат да датираме тези крепостни съоръжения. Правихме и обходи, т.е. разузнавания под вода. Намерихме на една сравнително голяма дълбочина, 5 метра, 5 и нещо, нещо като стеничка или уличка, която обаче само документирахме. До година може би ще заложим сондаж, защото ако се окаже, че на такава дълбочина имаме структури, може би до сега сме свикнали да казваме, че 1/3 от Несебър е под вода, може да се окаже, че една по-голяма част, ако не и повече от половината античен град може да е потънал. Друг голям проект, който проведохме е проучванията ни в акваторията на остров Свети Кирик при Созопол. Тази година имахме възможност да изследваме много богата пристанищна акумулация в древното пристанище на град Созопол, на Аполония Понтика. Също така проучвахме много богат пласт от праисторическо селище от бронзовата епоха, с добре запазени останки от сгради, с дървени конструкции, с много колове забити в земята, някои с диаметър 30-40 см и с дължина над 3 метра, с много керамика, органични останки, много богат пласт от това праисторическо селище от 3-то хилядолетие преди Христа. В края на сезона достигнахме по всяка вероятност и останките от праисторическо селище от халколитната, каменомедната епоха от 5-то хилядолетие преди Христа. 3-годишен проект за освобождаване на акваторията на острова Свети Кирик и Йолита във връзка с идеите, превръщането на острова да стане международен, всъщност български морски музей, международен културен център. Направили сме може би около 4 нови сондажа в акваторията. Последните ни резултати са отново свързани с част недрагиран участък от пристанището, т.е. пластове, които не са били изгребвани
в началото на 20 век, когато е правено съвременното Созополско пристанище. Имаме пристанищна акумулация от всички исторически периоди до средновековието. Друг проект, отново финансиран от Министерството на културата, но и от Института за корабна археология към Тексаския университет, Institute of Nautical Archaeology, бяха проучванията на потънал кораб от османската епоха, вероятно от 18 век в Южния Китенски залив. Този проект е ръководен от двама българи, колеги, подводни археолози, доцент Крум Бъчваров и доктор Драгомир Гърбов, които живеят в САЩ и в Австралия, но за този проект те се връщат и бяха разкопани останки от много добре запазен кораб, черноморски ветроход, търговски кораб, един от най-добре запазените подобни археологически обекти в света, може би най-добре запазения. С много материали от бита на кораба, с епиграфски паметници, разкриващи времето на функциониране и на потъване, и собствениците на кораба са били християни. Но в кораба се открива и елементи на характерната османска култура. Суфри, чаши за чай, чибуци и така нататък. Намирането на това корабокрушение преди няколко години, то е известно отдавна, но така ги провокира да направят една експедиция за неговото разкопаване. И оказа се, че има доста солидно запазен дървен корпус, който за щастие се сбил в една много плътна глина, която го е съхранила. И всъщност работата върви много по-бавно от очакването, но за подводна археология няма бърза и бавна работа. И другия ни важен проект е проучването по Северното Черноморие, където за поредна година изследвахме залива на Каварна, където открихме още останки от сгради, всъщност архитектурни елементи, барабани на колони, капители, с което броят на такива архитектурни елементи се увеличи. Вече имаме, може би, над 40 открити единични находки на морското дъно. Там културното наследство под вода е много уязвимо, защото има много добре развито иманярство, за съжаление. В древността и средновековието по това крайбрежие са потъвали много кораби, защото времето там много бързо се влошава. Няма сигурни пристанища, където корабите могат да бъдат прибрани. И всъщност тези потънали, тези корабокрушения биват така много успешно разграбвани от водолази, от хора, които дори това им е и специална дейност. Разглеждахме за бъдещи проучвания и пристанището на Шабла, така известното антично пристанище Карон Лимен, пристанището на Каварна, което е пълно с архитектурни детайли от античността, и всъщност това е или част от рухнали сгради по време на земетресението, известното на нос Чаракман, или са потънали сгради от покачването на морското ниво. Предстои следващите години вероятно там да направим сондажи, за да можем да установим с какво са свързани тези антични сгради, които намираме в Каварненското пристанище. Обърнах се към археолозите и с въпрос: има ли шанс по българското крайбрежие да бъде създаден подводен музей, който да привлича и любители на подводната археология, т.е. туристи? Да, ние го мислиме и много отдавна. Може би най-доброто място и първото място, на което ще се създадат такива подводни турове, това е Несебър. Несебърския полуостров обичайно
има много добра видимост. Най-добрата видимост, на която работим под вода, е именно там. Има изключително впечатляващи подводни стени, части от крепостните съоръжения на Несебър, направени в различни техники от големи камъни, добре запазени, вълноломи открити под вода. Има всички предпоставки да се превърне в един изключително атрактивен обект под вода, който да привлича културни туристи от цял свят. Въобще Несебър е много подходящ за развитието на такъв тип дейност, но това, разбира се, трябва да бъде направено с координация и на местно ниво, и община, и водолазни центрове. Хората, които работят под вода, трябва да се отнасят много отговорно и ангажирано, защото ние не бива, показвайки го, не бива да го застрашаваме. А ето какво споделя по темата и професор Калин Порожанов, един от водещите ни траколози. Подкрепям идеята, че трябва много добре и задълбочено да се работи върху опазване на културното наследство под вода, но и превръщането му в атракция, каквато ние имаме без никакви усилия в Америка, в Канада и на други, в Австралия. Правят изкуствени неща, а ние ги имаме тук. Няма нужда да остарява нещо, което си е на дъното. Просто трябва разумно да се опазва и да се водят туристите там.